Застани малко, де? Да. Бе, то се вижда. Добре, сниме. То също съм го сложил да снимам. Сега ако не се деса. Някакво. Дай тия движение. Каква скорост. Мама, стигнеш, а? О, ужас! Вече къде е зума, че много далече ми отиде. Плющен. Пане? Много ли близко изпълнение? Чакай сега да се стъпка на теча. Няма никой. Сега да видим твоето изпълнение. Там едно падане. Работи, давай. Работи, давай. Какво работи? Ама ти сега си го пуснал да снима чак. Аз не съм го спирал. Добре, хайде действай. Качи си изпълнение само. Спиране на един крак, дай на светлината. Трябва да е по-статична камерата, че да... Давай, хай. Хе-хе-хе. Ай, едно карай назад сега. Назад аз не мога да снимам като карам напред. Каква лекота, каква плавност на движението. Едно тройно завъртане. Гледай каква празна пардалка, само ние са. Добре дошли на прякото ни предаване от Леденото езеро, а няма. Днес сме се събрали за няколко професионални клипа. Това, което тук що я представих, беше интродукция на това, което ще се случва. Сега загряват истинските шампиони. Виждате Албена Денкова и един непознат. Такова. Един истински професионалист. Тя е фамилия, бе. Лазурното дете. И аз. VFTI. Чай, че пуснах камерата. Светкавицата. Бързалката беше отцепена специално заради нас. Часът е малко след един. И сега ще трябва да спра камерата, защото професионалистите започват да снимат уникалните си техники. Край на моя репортаж. Специално за Алфа форума от Леденото езеро Ариана предаде VFTI.